когато бях 10-11 годишен, паднах от едно дърво доста високо. Като отидох на доктор, той ми каза, че трябва да се запиша на плуване, за да нямам проблеми с гръбнака. Треньорите ме харесаха, започнах да плувам, след това добавиха бягането, почнах да бягам, след това да стрелям, след това включиха фехтовката и накрая ездата. Всяка следваща година от плуване стана модерен питобой. Фехтовката ми беше най-силният спорт от всички и реших целенасочено да се занимавам само с фехтовка. Защото с най-голямо желание го тренирах. Просто ми се отдаваш, вървеше ми да ги мушка. Казвам се Светлозар Искров, професионален състезател в националния отбор на България съм по фехтовка. За да си добър в този спорт, се изисква бързина, концентрация, координация, ръце, крака, мисловна дейност, като шах, но на много по-бързи обороти. Няма много романтика в нашия спорт, тя е повече във филмите. Нашия спорт е боен спорт, заставаш на пътеката, за да го убиеш. Много интересен, много труден спорт и, както казах, изисква цялото ти време. Целият ден буквално да е само тренировки. При нас има много конкуренция, зверски много конкуренция. На международно състезание, като отидем, ние сме малък екип, няколко състезатели, един треньор. И сме една прекалено малка банда. А големите отбори, те идват с огромни щабове, с масажисти, с кондиционни треньори, с психолози. А при нас не е така. При нас треньора е всичко. Масажист, доктор, психолог, треньор, кондиционен треньор. Всичко е той. Самочувствието, за да състезаваме с големите нации, идва от това, че много, много влагаме, много тренираме. Тренираме, може би, повече от тях. И като знаеш колко пот си хвърлил, колко труд, колко време е в залата, не мога да си позволиш да отидеш на състезание и просто да загубиш, защото другия е с по-голям екип. Отиваш и играеш на макс, срещу всички. Те ни подценяват. В повечето случаи ни подценяват. И после им правим изненади. Печелим, бием най-добрите. Все още съм тук, занимавам се, защото виждам, че има някакъв резултат накрая. Труда се възнаграждава и ние много се трудим, много се трудим. Това обичам, това правя и съм щастлив. Не получавам заплати, нямам такива неща, само любов и съм щастлив от това, че съм в залата. Във Франция, в Италия, фехтовката е национален спорт. И вместо футбол по телевизията пускат фехтовка. Ма публика, зрелище, спонсори, всичко вече се навързва. За да върви един спорт е нужно да има публика, да има търсеност. А при нас тук не е така. Тежи ми, да, затова съм тук, затова искам да го споделя с всички, да разберат какво е фехтовка, колко хубав спорт е. Трябва просто да пробват, да сложат маската и шпагата и да застанат на пътеката и препоръчвам го на всички. Особено за малки деца, ако не знаят какво да тренират, този спорт може да ги издигне много. Мечтая за олимпийско злато, както всеки един спортист мечтае за най-високия връх. Имам реални шансове за Токио, важно е да съм съсредоточен, с голяма доза късмет и каквото сабия покаже. В моя случай, каквото шпага покаже.